Здравейте и добре дошли в канала на Автокъща Рамел Auto, където ви предлагаме нов внос в автомобили втора ръка. Днес ви представяме Suzuki Grand Vitara 4x4 с навигация. Здрав и надежден джип, който съчетава практичност, функционалност и готовност за приключения на пътя. Автомобилът е дизел с мощност 129 конски сили, Евро 5 и ръчна скоростна кутия. Доказана комбинация за издържливо и икономично шофиране. Тази Grand Vitara е произведена през 2014 година и е с реален пробег на 110 000 км. Напълно обслужен и проверен автомобил с пълна и сервизна история от Suzuki Германия и отлично запазено техническо състояние. Автомобилът разполага с богат пакет оборудване, 4x4 задвижване с бързи бавни предавки, климатроник, теглич, навигация, мултифункционален волан, подгряване на седалките, електрически стъкла и огледала и много други екстри. За комфорта допринасят още Bluetooth мултимедия. Grand Vitara е много добре запазен автомобил, нов внос от Германия с реална година и необработени снимки, които виждате и наобяват. Всичко по колата работи в изправност, разходът на гориво е нисък, а техническото състояние е отлично. Предлагаме възможност и покупка за лизинг с одобрение до 2 часа, което прави придобиването на автомобила още по-удобно за вас. За повече информация се свържете на посочения телефон в описанието. Автомобилът се намира в град Петрич и ще ви очакваме за оглед. А ако този автомобил не ви е по вкуса, ние предлагаме индивидуална поръчка на автомобил по ваш избор от Европа. Свържете се с нас още днес на посочения телефон в описанието. И не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да виждате още такива обяви. Благодарим и до скоро!